Без нито едно трасе. Батко, бургашчето, направо майко къса. Аз спирам да тренирам. Обаче, имам едно предложение за теб. Слушам. Което вярвам, че много трудно ще откажеш, защото все пак играем за благотворителност. Така. Предложението ми е следното. Понеже ти намери 200 лева по трасето, ти намери 140 лева по трасето, цели 160 лева останаха ненамерени. И аз ще добавя още 100 от мен към финалната награда, ако играем и третата игра. Тоест, ти залагаш всичко или нищо и сега казваш играем или не. Помисли си. Значи ние сега имаме, защото аз вече му открадна 200 лева, имаме 360. Имаш 360. Ти имаш 340. 340? Да. Ти кажа, че добавиш още 100. Има 160, които ни намерихте по трасето. И ти кажа, че добавиш още 100 отгоре. Да, и ще станат още 600 лева. Давай третата игра. Без Играем ли? значение, аз съм победител. Така е, без значение. добре, пак За сега си извън победител, Да. но не се знае третата игра. Добре. Ще Играем играем ли? просто 3 на 0 да му направи. Играем. Айде, играем. Играем. Айде, Успех. правим го. Да. Еми, ето че е време и за третата игра.